От спортните клубове показват видим растеж в сравнение с минали години. Сенко Ангелов Стоянов, спортно-туристически клуб за хора с сензорни увреждания. Родопи. Метра. Девето място на държавен индивидуален шампионат за мъже КТ 500 метра и 13-то място на държавен отборен шампионат за мъже КТ 200 метра. Ергионал Сабри Себахтин, спортен клуб Арда Бокс. За община Кърджали спорта ще бъде приоритет сред приоритетите, защото е много важно нашите деца, младежите да спортуват.